Здравейте, уважаеми зрители! Заклевам се, че като казвам уважаеми зрители, старая се да ви уважавам. Колко от водещите на родни световни телевизии мислите, че ви уважават? И как така ви уважават, като на 15 минути ви пускат такива зловещи реклами? Но пък след това ви дават и лекарства, от които се излекуват. Без стари вицове, разбрали сме се. Знаете ли, че всяко едно шоу реално започва с клапа ново начало? Така ли, колеги? Точно. Казват точно така. Това е една добра идея. Сутрин ли, когато се будете, започвате с ново начало. Аз спирам с импровизациите, защото мой гост ще бъде един от... Той е единия. След малко лично ще ви го доставя. Малко трудно, защото той е по-едър от мене, с много по-остър ум, фен само. Разбрахме се, че в това шоу ще каним хора, които са приятни, които неприятни за мен, но няма да разберете кой е приятен и кой е неприятен. Бързам да си представя госта, но една скоба. Няма как да не знаете какво е стендъп. Едно време му казахме, бе, един излиза и казва смешки. Но това е най-добри от години в България, а защо не е по света. Мой гост е кметът на българския стендъп Георги Кючуков. Само ще се ръкопляскам. Мерси. Брат, имах съвсем друго интро. Нищо. Въпроси с нощи писах. Надали ще ти задам и един от тях. Никой не ме е хвалил толкова, дори майка ми. Така че справил се. Как се запознахме? Запознахме се на шоу, както винаги. Доста извъртено. Повечето хора се запознават във Фейсбук. Ние малко нестандартно, на живо, на спектакъл. Ние първо на живо и след това в Фейсбук. В смисъл, обърнахме малко реда. Да. Върнахме се в 90-те години, нещо малко така стана. Бях на твое шоу. И то беше пак за 90-те, виж. Има ли случайни неща? Как го навързахме старомодно за старо шоу? На повечето от вас съм обещал да не прекъсвам госта, доколкото мога. Ако прекъсваме да го върна на темата, но ще ги оставям да се изказват. Страхотно начало, ти си стендъп комик. Факт. Пътуваме, да кажем, във влак. Или с... Не, ай, остави това, го оставаме. Разхождаме се в планета, защото ти си доста запален планинар, човек, който катерия ни върхове, човек, който изглежда вече доста по-добре. Да, преди бях като човека, който те мотивира да катериш върхове, да. И се засичаш с едно младо момче. Почвате да си говорите, по една аз пътека върви. Аз съм много старо момче. Имах преди себе си. Да, да. Аз не знам кой си. Кой запознаваме се? Ти как се запознаваш, Жоро? Ми, зависи. Писо, знаеш кое е... Добре, приятно ми е Лени. Георги съм аз, нали? Така казвам винаги. Но лошото в последно време, то не е лошо. Само, че хората вече знаят кой съм повечето пъти. И със сигурност. Има, не знам, ти може би го усещаш по себе си. Абе, има нещо. Как вече някой има представа за тебе, при ти изобщо да го знаеш кой е този човек? И малко... Съкне няколко снимки, вече той е преценил. Да, вече, нали, те си имат представа. Или някой е казал, бе, баго мани той, аз го знам той. И това го има. Вида, да. Лошата слава е по-първа. Изкачваме пътеката към черни връх. С какво се занимаваш? Какво правиш? Какво правя ли? Правя света по-хубав. Аз така обичам да се го повтарям. Аз го потвърждавам. Това е човек, който прави света много забавно, смешно, но и поучително място, защото ти разказваш много лични истории. Заедно с Тео Чепилов, с Дими, побъркваш. Аз така, чиста любов, пак ще спомена Камен Домен, защото той ми е златен еталон, съм виждал само при Камен. Да. Хората те обожават. Те се тресат, излизат, пушат, продължават да се тресат. Така ли си се родил? Ами, май да. Винаги събира хора покрай мене. Аз съм като огъня за племената, разбираш. Детето, което разказва смешките. Да, аз съм като огъня за племената. Винаги се събираха един кръг хора и аз, ти, това, онова, пето, шесто, седмо, осмо, ми кемеха се. Аз нямал съм за цел да бъда забавния или пък да смятам се занимавам с това нещо. Но ти си професионален стендъп, коми. Това трябва да го уточним. Така стана, да. Ти избра тази професия, изостави други професии, даже го направи в интервю, съм ти чел, че да. Ти категорично вече си човека с микрофона. Аз категорично излизаш, реших да творя. Това и е разбиваш. И реших просто, че... Ми, кай така... Сега знам, че много хора работят от 9 до 5, от 10 до 6, от 10 до 7. Всеки си не знае него, всеки се усещам аз. Прецених, че това, което мога да дам на хората, и това, което те ще ми дадат, това, което правя, ще ми стигне за цял живот. Просто... Има... Тук дори не говорим за фактор пари, такива неща. Удовлетворението е на... Има една награда. Космическа... Това, което виждаш в очите, хората, които те не просто те поздравят, те те прегръщат.
Факт, да. Прегръщате. Ние ставаме рязко близки след човото. Рязко просто. Доколко си се пристрастил, защото аз съм се пристрастил към това нещо. Към хората ли? Към хората, които ти казват браво. Аз до ден днешен малко неудобно ми е, като има по-такъв израз на нали, хвалебствие и това, това, но пък не мога без хората. Мен сега ми е адски трудно. В момента, че не се случва нищо, изпитвам направо паника, защото не знам какво да правя със себе си вкъщи. Творя някакви неща, това, но като го няма живия контакт, малко се обърква. Цялата тази реалност в момента е дефект. Всичко, което се случва 2020. Ти правиш от дефекта ефект. Твориш. Това вече го издаде. Да. Ти не се опитваш, ти се стараеш. Да. Със сигурност. Да се върнем. Ти си толкова открит. Давам им и веднага Тело Чепил, в който също ще бъде гост. Тело е велик. Тело е Но вие разказвате брутално лични истории. Това е нещо, което много печели сърцата на хората. И ги разказвате. Разказвате ужасни неща за себе си, за вашите близки, а и вашите близки ви пляскат. Ами, какво ти кажа? Значи, много хора плащат, нали, да ходят на психолог или на екскурзии, на кални бани, на спа, да се мият с пулят, с пръста, да имаш огъла, да. Спем за да се мият, са търкат, ароматни, ваучери, скачат с бънджи, това, това. На нас това ни е, удушник. Аз като отида, нямам нужда от бънджи, да играя в футбол, да псувам, да се бия, да ходя на бокс. Излизам, изкарвам си всичко. Не викаш ти, от дефекта прави ефект. Просто излизам и казвам, хора, случи ми се това. И го почвам. И всичко си изливам. И вече то така става, че те възприемат тая гледна точка, защото на 90% от хората им се случват същите работи. И те, смеейки се, излизат от същата ситуация, която им се случва. Виждат, че тя се случва на други хора, виждат, че реално не е толкова страшна, всъщност е забавна. И света става по-хубав. Накрая следото смихнат и казват, абе, то май не е толкова лошо. Май е яко. Май това е забавно. Дето ми се случи. Вие давате ти и твоите колеги, аз изборих Дими, избори другите ти колеги. Ми, те са много хора, но ще и кажа да те са. Пак искам в ефира, нали, на вашата прекрасна телевизия, кажат, аз имах късмета да работя с прекрасни хора. И продължавам да работя с прекрасни хора. И призовавам, когато свърши цялата тая глупост, която ни се случва и мога да живеем една идея нормално, защото аз това новото нормално, съжалявам, но не го приемам. Който иска да си го приема. Ново нормално, ново ежедневно, да си стоим вкъщи, съжалявам. Аз смятам, че хората имаме нужда от интеракция, от социален живот, от смях, от любов. Това вкъщи, забравете го да се случи. Вярваш, че хората, айде да говорим за българи, сме достатъчно интелигенти да спазваме една физическа дистанция. Вярвам, да се че сега може да я спазваме и вярвам, че на пролет, когато нещата се нормализират, аз съм един, че се нормализират, ще излязат и ще вземат всичко това, което им е липсва. Аз вярвам, че ще стане доста по-рано. Да речем на пролет, да бъдем крайни, нали, в това отношение. Смятам, че топлото време, нуждата от живота ще изкара всички. Няма как да се останат. Аз съм от хората, които имам право да го кажа, психолог съм 20 години, продължавам да работя като терапевт, да, съветник. Стендъп комиците сте истински лечители. Защото дори и тъга, и мъка, и рязане на вените, така го правите, така го правиш, че ти даваш, сега модерно се казва, рол моделство или личен пример, как да гледаме светлата, смешна страна на живота. Чак толкова, нали, рол модел, се възприем, малко ще е мегаломанско. Абе, скромни сте всичките. Малко ще е мегаломания, искам да съм по-умерен. Истината е, че сега, прямо, казахме за моите колеги, които пак искам да ги избера, страхотни хора. Прямо, Надя Брайт, една, която също се занимава с психология, тебе, женски проблеми, Венета Кожухарова, Моника Найденова, Диана Илиева, страхотни комици, прекрасни дами. Понеже много хора казват, че жените не може да правят комедия. О, не е вярно. Те са опровержения напълно, може да и гледат. Дими Деянски сам го каза. А Дими е много готин. Тео Чепилов, няма да говорим за него, нали? Изобщо той за него е казал много. Той ще дойде тук, сам ще си каже. Господин Кючуков, ето виждате ли, че прекъсвам. Митака Велков, Бойко Найденов. Митака американеца, нали? Митака американец, така. Да. Чудни хора. Двама американци имаме, Доналд Грек. Прекрасни. В Димитър Балабанов. След шоуто ви. Да. Десетки шоута съм бил гост. Каниш, да, ме и си плащам. И си плащайте. Стига шано. Ма ние се познаваме, ни билети. Ще си платите, пичове и дами. В прав текст. Бил ли съм откровен с вас? Мисля, че да. И започвам. Ако искате ми съред, аз искам да бъдете все по-добра версия. Позволявал съм си и на Дими, и на американеца, на някои от дамите да си казвам,
обратната връзка, но не да ви засягам, не да ви мачкам, а защото искам да сте, как казаше Филип Киркоров на Майкъл Джексън на курасаните, ти си добър, но трябва да си потресаещ. Трябва направо да сцепаш, да. Ти си потресаещ, казвам ти го. Удоволствие, че съм приятел и съм бил приятел с велики, да не изпъквам с имена, наши актьори, така, доста по-големи от нас. Ти си потресаеш. Искам и твоите колеги да са потресаеш. Това съм си позволял. Помниш на едно хелуинско шоу, разсърдихте ми се. Леко говорех така, по-високо и вие чувате зад завесата. Това не е стендъп. Това не е стендъп. И ме скефи Дими, как направи много готин статус, как е започнал стендъпа. Виждал си му този? Да, да. Как е започнал стендъпа? Да, да. Излиза един с цел да весели хората и някой се изцепва. Това не е смешно. Аз разпознах себе си. Той е... Аз за Дими съм казал, че благодаря на него. Стендъп комедията в момента е на супер големи висени. Той като организатор и като Дими ме мотор на нещата. Побърквал ме от смях. Аз дължа много неща на него. Mm-hmm. Аз и тук в ефира ще го кажа. Благодаря на него. Аз съм това, което съм в момента. Така че не мога да отрека неговата заслуга. Много голяма за това, което съм в момента. Чакате ресет. Имате си шоута. Хората ви познат. Залите ви са винаги пълни. Ще има. Mm-hmm. Още по-хубо стане. Зал Армеец от сърце и мисля, че това може да стане много скоро. Не знам аз. Виж сега, стендъпа като култура е клубно. Зал НДК, нали, едно Армеец, страхотно е преживяване. Огромни са. Но няма го това, тая усещане за интимност в точно клуба. Където си приемал 100-150 човека, но по-затъмнено, с питие, дошли по двойки, дошли дамска компания се смеят, едната гаджето я оставя, дошла да разпусне. Момчета са събрали ергенско или там искат да се напият и после почва. И ти ги зареждаш, даваш им заряда. Близко е, усещате се, има енергия, ти си наблизо, задаваш им въпроси. Защото стендъпът е интеракция. Не да изляза като песен да си го изпея, да кажа. Ти, Еленко, днес какво се случи? Тая риза, що ти е отеснява? Той, що е? Почва разговор, почва базици. Това е идеята. Стават нещата. Артър Кларк го е казал, вишата технология, да, вишата технология е неразличима от магия. Няколко пъти употребих думата магия, но това е технология. Въпреки, че има импровизация, има едно скеле на стендапа, на комедията, но ти и твоите хора сте царе на импровизацията, защото винаги не са отворковци, хора, както ти го каза, интеракция, взаимодействие означава. Веднага отговаряте на препратки от публиката, което е... Признак за висока интелигентност. Точно така. На секундата трябва да отговориш. О, да. Значи трябва да имаш страхотна аналитична мисъл и аналитична... Един стандартен да въпрос, господин Кючуков, от уважение. Моля ви, но и започнахме на брат, господин Кючуков. Да. Еди Мърфи, това е моят най-любим стендъп комик и прекрасен актьор. Но аз първо се запознах на едни VHS касетки, ти си по-малък. Помниш ги видео? По-малък не много. Помня ги, да. И започнах с Еди Мърфи като стендъп комик. Един тъмнокож, прекрасен, шоколадов. Дрехте като Майкъл Джексън от Трилър. Разбира се, че това ми е много любимо. Страхотното. Излиза с микрофона и покъртва. Това е моя класик. Кои са твоите герои? Значи аз стендъп комедията запалих от Крис Рок. Това човек, който... Много ма запали, защото той има малкото... Тоест, аз имам малкото неговия стил. Той е такъв експресивен, задава въпроси, вика, движи се много това. Движи се много и ти се движи. Адски ме привлече. Райски. Значи, това е... Искаш да кажеш райски те привлече. Страхотно, да. Страхотно. Райски, духовно, всякак. В момента много любим човек, който ми е Рики Джервейс. Страшен сатирик. Просто никакъв филтър няма на устата. Може да се шегува с всичко. Това нещо, което хората трябва да знаят за стендъпа, той няма табута. Кай добре, хората го разберат това нещо. Нали, ма то беше малко по-вулгарно, ама те не трябваше за това да говорят. Хора, това е стендъп. Тук табута няма. Ако искат, ще говорят за починали хора, за болести, за всичко. Това е. Това е изкуство, което няма как да имаш преграда. Мога да го кажа като зрител. Аз съм цитирал Тодор Колев, това е негова мисъл, което е казал и на студенти, и в лични разговори, минавайте границата с граници. И при вас го има, минавате много граници, прекусявате да, ги, но сте готини хора и знаете как да овладеете не публиката. Не изпадаме в дали дебил на крайност. Но част от парчето важен пъзъл е наистина да го правиш това нещо, да преминаваш границата и да провокираш. Абсолютно, то иначе няма смисъл, ако бъдем политкоректни постоянно.
повечето хора са ми задавали въпрос, повече от 10 години ми се налага да бъда на сцена. Учил съм се и се уча от хора като тебе, как говоря за едни семинари, знаеш, личностно развитие. Посещавам се. Да, години наред вече ми е по-приятно да уча хората как да преодоляват конфликта. Нали, аз съм мастър тренер, обучавам хората в презентационни умения, но най-вече големия страх от отхвърляне на публика или на друг опонент. Аз виждам, че ти си готов преподавател. Мислиш? Убеден съм. Ще се учи ли някой? Десетки шоута. Има си твой стил, но ти си се родил с такъв талант. Има хора, които, няма да казвам имената, към просто не става. Знам, че виждам, че има желание, но направи така, след като обичаш сцената, да помагаш. Не може всички да сме алфи. То не е задължително. Така че съм провеждал разговор с такива хора, които са си плашали да ги обучавам. Казвам, ти си прекрасен за продуцент, ти ги виждаш неща. Ти си един Хачо Бояджиев, вечна му памет. Да. Не всички са за пред камера. Прекрасно е да съчетаеш и двете неща. Сетих се един въпрос от снощи. Аз ще го задам и на последващия гост. Задавай, смело. Докато, викам, какви въпроси му задавам? Сядаме си, говориме пичовски. Вървеше MTV Nighties и Джоан Осбърн. Уникален меломан. Когато MTV Чичуков беше телевизия. Пак сега да се върна. Има MTV 80s, MTV 90s. Ще се разбереме тук за рекламата, как ще ни платят MTV. Да. На продуцента говоря. Може в стари касети, аз си имам още VHS. Тръгвам да ти пиша въпроси и към Георги Кючуков първи въпрос. И върви Джоан Осбърн. One of us. Ако Господ беше един от нас, как би изглеждал първи въпрос към тебе? И ако имаш възможността да застанеш пред Господ, какъв въпрос би му задал? Вие сте. Значи, ако беше един от нас... Как би изглеждал? Според мен за всеки ще изглежда различно. Аз мисля, че Господ винаги е не най-добрият ти приятел, а някакъв, който виждаш по-рядко. Може да е продавач в магазина, може да е някой, с който се чете, докато си разхождате кучето, но винаги в някакви такива странни моменти той е наоколо и ти казва нещо. Според мен това е той. Той не е фигура, която е винаги в живота. Аз съм вярващ човек по принцип. И смятам, че религията не трябва да бъде постоянно нещо в живота ти. Трябва да бъде опора. Тоест трябва да се обръщаш към нея, когато имаш нужда, а не тя да определя цялото съзнание. Според мен, религията и Господ трябва да е като молитвата в случая. Отиваш и се молиш, когато не се трябва, за да бъде до тебе. То е нещо, което е невидимо, но знаеш, че е около тебе. По същия начин трябва да бъде Господ като човек. Някой от обкръжението ти виждаш го по-рядко, но когато трябва. Ако влезем в контекста на песента, тя прекрасна Джоан Осбърн, която не е роднина с Ози Осбърн, тя пее така... Но може да бъде. Тя пее така... Just one question. Имаш право само на един въпрос и бъди сигурен, че той ще ти отговори и не е шизофрения. Да. Господ ще ти отговори. Какъв въпрос би му задал? Аз винаги бих задал това просто. Можех ли по-добре? Това е въпросът. А чуваш ли отговора? Не знам. Може би се някой друга година ще разбера. Това бих задал. Можех ли по-добре от сега това, което правя? Да се върнем на изкачването на планината. Любимо нещо. Откъде идва тази страст към тебе, че са затворени фитнес залите, ту ги отваря, ту ги затваря? Ти не си голям фен на фитнеса. Аз по принцип съм ходил. Не съм някакъв от турбофеновете, но го уважавам. Здрав мъж си. И уважавам, че нали, хората, които го правят това, защото аз имам много приятели, които се занимават с фитнес, имат фитнес зали, такива неща, аплодисменти за тях, че развият. Спорта е много важен, фитнес е много важен. Планината ми дава почивката най-вече. Много хора казват, че отида къде ще събъхтя по тия чукари. Абе, да не е заради мацки нещо. Ще има мацки в планината. Колко мацки в планината има? Остават ти по-малко от 2 минути. Верно. Много бързи, близ въпроси. Ако може да си избереш, сещам се, че го съм го записал този въпрос. Ако превключих каналите и видях филм на Марвел. Да. Ако може да си избереш супер сила от вселената на Марвел и на DC Comics, коя сила би искал? Би бил Батман. Да му имам парите, след това слушава прави, когато си искам. Така, че, мога да съм Батман и костюми, и кола и всичко. Семия тая за другите, разбираш, ще се оправя. Ако има някой супер сила, ще платя и ще го неутрализира.
Батман в първите филми винаги защитаваше банки, казина, магазини за бижута. И те му се отплащаха. И най-важното, помниш ли последното холивудско Батман срещу Супермен, пък да. Батман и Супермен. Добре, че беше Батман да плати ипотеката на майката на Супермен, за да може... Иначе Супермен ще в мазе да живее и нямаше да му стигат парите да си пере костюма и нямаше да излезам. Така че... Много се радвам и винаги ще се радвам, когато се срещам с толкова усмихнати и готини хора като благодаря. Теб. Идвайте, гледайте Код Хелт, гледайте Реалност. Георги Кючуков. Със и без въпросител. Потърсете го в социалните мрежи от профила му Георги Кючуков. Може да последвате и другите страници. Ако искаш, ги кажи. Разбира се. Значи, на личния ми профил, както казахте, кой е? Само хубави дами. Вече мъже имам достатъчно, само хубави дами. Вашата страница на вашата трупа. Значи, моята лична страница е Кючуков Comedy Show. Може да му последвате там, ако искате. Последвайте страницата на нашата група Inside Joke Stand Up Comedy. Където ще видите още... Да го кажем по-бавно. Inside Joke Stand Up Comedy, където има страхотни комици. Смях. Изберете всеки един от тях. Ще са яки, препоръчвам всеки един. Още веднъж да ти стисна ръката. Смейте се, забавляйте се и... Смейте се повече. Студенокръвните не понасят това.